Здравейте, шофьори, обръщам се към вас. Все повече хора стават жертви на фалшиво положителни тестове за наркотици при проверка от КАТ. Не правя този клип с цел да търся слава и не правя този клип с цел да ставам известен. Правя този клип, за да го споделите и всички шофьори предизвиквам да дойдат в групата, за да се подкрепим един друг, защото днес сме ние, утре може да сте вие. Лично аз вече за 2 години чакам 3 пъти кръвна проба. Една кръвна проба се чака минимум 4 месеца, максимум 18 месеца. По-често 11 месеца се чака. Затова ако не искате да бъдете подложени на подобно нещо, елате, за да си помогнем един друг и да променим това нещо. Ще оставя линка на групата отдолу под описанието на видеото и там ще прочетете много неща, които ще са във ваша полза. Там има неща, които ще ви помогнат много и занапред като цяло при проверки от КАТ.